Писнали ви да плащате за скъпи продажбени фуни? На трети страни софтуер като ClickFunnels, ConvertBuilder, CardFlows и много други компании с месечни такси. Да нямате приходи, но сметките да си вървят на месец и това да ви демотивира, защото вие плащате за инструмент, а не за продажба. Особено ако сте начинаещ и сте записали поредният курс как да продаваме с. Но след като сте инвестирали да научите как да продавате, след това трябва да плащате и за тези инструменти, за да може да имате резултатите, които ви учат в даден курс. През годините се сблъсках точно с този проблем. Като начинаещ инвестирах в курсове и след това трябваше да плащам отделно за инструменти и това ме караше да се чувствам ужасно. Затова създадах курсът как да си направим безплатна продажбена фуния в WordPress. Точно и ясно. Давам ви безплатно инструменти на стойност 1000 лева. Следвате стъпките в курса и след като приключите курса, ще може да си правите колкото искате продажбени фунии. Самата фуния, която ще последвате след видеото, е пример на живо как следва курса и вие ще може да си я направите. Лесно и разбираемо, без да ви се налага да плащате за допълнителни инструменти, кликнете на връзката или бутонът и се възползвайте сега от офертата, която ви предлагам. Ще се видим в курсата.